Колега, колега, чуваме ли се? Да, ще взривяваме, бе. Ще взривяваме, да. Абе, нещо нов модел е сигурно, гледай. C5 втора генерация пише. Абе, фърлям го сега, C5 това, да, да, да. Взривявам, взривявам, айде. Пай се ще гръмне! Май гръмна! Гръмна е, тук. Днеска ще ви представя Citroen C5 втора генерация. Експозия на лукса, стъклата са, некои са специална защита да не ни шуми, да не чуваме бомбата. Това е автомобила, който не е за всеки. Това означава, че за да си купиш Citroen, трябва да имаш специално отношение към него, да търсиш комфорта, лукса и кое? Плавността в движението, елегантността. Цепетицата е доста по-елегантен валс, отколкото аз го умея. Това е положението. За разлика от първа генерация, Citroen C5 2 се прави само в две купета, които днес съм ви докарал да ги видите. Комби и седан. Хетчбека отпадна. Произвежда се от 2008 година до днешни дни, до 2017 година. И 2008-2009 година в Япония и в Ирландия е избран за автомобил на годината. Ма на много странни места е избран за автомобил на годината, бе. Задниците на C5-ците са доста различни. При комбито е доста красиво и елегантно, като цяло купетата са доста красиви и елегантни, но задницата наистина на седана е много странна, защото стъклото един път е извито на така, един път е извито на така, насякак е извито. И най-интересното е, че C5-цата отзад, въпреки че е по-голяма като габарити от предишната, багажника е една идея по-малък и местото за позицията на пътниците е малко по-малко отзад. Нямаме автоматично отваряне. Е, малък, малък, колко да е малък? Не е толкова малък. Лопа толкова имат предвид, че на предишния модел бил по-голям. Колко е бил на предишния? За сметка на това пък за големия багажник ще видим как се чувстват тия, които седат отзад. Комбито наистина е доста голямо и доста красиво. Колата е с електрическо отваряне на багажника, което е окей. И трябва да знаете нещо. Ако стигне до тук вашия багажник и ако трябва да го отворите на ръка догоре, не се притесняйте. Тези амортисьори се обслужват и им се сменя маслото. Ле-ле, а? А не купувате нови. Започнахме отзад напред. Защо? Защото в крайна сметка ни е важно да видим семейния автомобил. Семейния автомобил откъде почва да се гледа? Еми, откъм багажа. Тука на децата като и наредиш. Колела! Молела! Резервна гума, тука е цяла. Ето имаме бутон, който когато го натиснеме, какво става? Колата пада надолу. Яко! И вече сме готови да си натовариме целия кълъбълък и целото домочадие, без да ни притеснява. След като сме натоварили бокуците, спокойно може да дигнем колата горе. Друго нещо си е хидропневматичното окачване. Осветлението в багажника е във формата на фенер, който може да ползваме. Фебере, арестува си! Кажи, признай! C5-ца втора генерация е наистина адски красив автомобил. Вече малко го обвиняват, че има лек привкус на немските коли. Целият е набъхан с електроники и излиза абсолютно всички версии. Излизат, освен ако не е поръчена, специално всичките с предни и задни парктроници. Да знаеш къде ти е предничката, да няма ушмулиш някъде. И една от много яките иновации са фаровете. Освен че имат секция, когато завиваш да ти светне, и лупите завиват, което е уникално.
Това още много, много отдавна Citroen го измисля пръв, като върти желана ти завият фаровете. Сега вече е вкарано и в някои модели на C5-цата. За фейслифта не мога да ви кажа, защото имат и 2010 година обновяване, и 2011, и 2012. Всека година по нещо ново има отпред в решетките. Някои модели, ето тук в фаровете, вече на ушки мистиския фейслифт имат LED. Голем прас. Ще ви изненадам с окачването. Citroen C5 излиза с два модела окачване. Нормален, класически, с пружини. Представете ли си? И разбира се, хидропневматично окачване. И тук най-важното кое е. В крайна сметка, прадедото, истинския създател на това окачване е Citroen. И ако вие искате да си купите C5-ца и си я купите с нормално окачване, вие тресте луди. Окачването е здраво, не е толкова проблемно, имаше едни сфери, имаше една помпа, около 250 лева струва една сфера, но тук готиното е, че не се сменят комплект, а може да се смениш една, ако се наложи. Спирачки, накладки, такива неща, разбира се, не са въобще скъпи, все пак това е Citroen. Има едни втулчици само, които се разбиват и са за смяна, но не е болка за умиране. Огромна предница, огромен кош. Ще си извада пищола, защото имат 600 вида мотора. Бензинов 1.6, 120 коня. И после имаме и 1.6 турбо, 154 коня. 1.8, 125 коня. 2 литра, 140 коня. И 3 литра V6, 211 коня. Ако ще караме ежедневно, искаме, разбира се, бензин, ще ви препоръчам двойка, 140 коня атмосферен. Доста хора казват, че 1.6 турбо, 154 коня било добре. За мен е Simsoal. Ако тая кола ще я взимате и ще пътувате на дълго и луксозно и комфортно, спокойно и карате на газ, може да си вземете 3-литровия V6, 211 коня. От друга страна дизели. 1.6 дизел, 110 коня, според мен му е доста слабичко, може за служебна. Двойка, 136, 140, 160 конски сили. Имаме 2.2 дизел, той вече е по-силен, 170 и 200 коня. 2.7, 204 коня, взимате един голем хикс, ама най-големия, който имате, и го зачерквате с голямата химикалка. Този мотор създава адски проблеми, харчи яката, чупи се и едно скъп за обслужване. И имаме вече подобрен 3 литра V6 HD Biturbo. Това наистина е якия мотор. 240 конски сили дизел. Върви на гръм. Правим си един ремап и става почти 300 коня и ти откъсва тиквата. Един от най-надежните мотори е ето това. Двойка HD, това е най-адекватният мотор от към цена, качество и обслужване и това, което може да ни предложи. И един от най-употребяваните и търсените в България. Намираме се в C5-цата, която е най-високия клас на оборудване и може да си пръсна главата с един C4 пластичен експлозив да си сложи и да се гръмна. Първото, което ни фрапира, е вулана. С централна конзола, гледай какво става. Въртиш вулана, това не мърда. Чичо Гошо, какво става, бе? Нещо не е уред. Толкова много копчета има, най-вероятно зрението ще свикна. Тук има едни метални, сигурно за мерене на пулс, тук като фанеш си го ударил 4 реки и това ти не те пуска. Не, не, такива работи, декорация, красиво е. Почваме с седалки, с подгревса и шофьорската даже има и масаж. Дет се вика да оправиш ломбагото. Дисплей огромен, различават се навигациите, едните са 3D дори. Мога да видиш бока. Така като се загледаш, мога да видиш на тераста дали има някой. От тази страна имаме проверка, парктроника да изключиме и имаме Park Assistance, обаче не ни го паркира, а ни подсказва, като спреме, защото колата ни е голема, може да изчисли и да ни каже дали може да си паркираме автомобила в това място. Реална работа. Ето е регулацията на окачването. Имаме спорт бутон, колата се втвърди сигурно, после ще я пробваме, да я дигаме, да я сваляме. Подлакът ниче, с къп холдърче, много интересна работа тук. Еле как се вади е така нагоре да си сложиш нещо. То малко така, глей са, тук ниже са, трябва следата ръка, караш така,
взимаш, държиш кафето, пиеш, някак си е така, за завърта, слагаш го вътре, защото така не може да го слушаш, защото ни пречи. Хората са казали, френска работа, не? Френска. А сега да видиме колко са спестили заради по-големия багажник, има ли место отзад. Вратичката доста малка, има шторичка, което е готино като екстра. Мали го пустиняк, ма верно малко бе. Чакай да видим, оп, седнах. Сядаш долу ниско, пропадаш и малко ето, интересна работа. Хем няма много място, една педия, но се събираш. Има подлакътник. Тук мога да отвориме назад. Ехо, големия багажник, какво става? Абе, господа францета, можеш една идея да отпуснете малко назад седалките. Е толкова трябваше, е толкова, не знаете, 10 см. Палиме Ситроена, слагаме колана. Значи, искам да ви кажа, че за да нагласиме навигацията, трябва да имаме 16 висши образования. Въобще не знам къде да цъкам. Е така, леко отиваш на СО. А, ето го горе, отидехме на София, ама сега как да му кажа? Некви неща натискам, да. Абе, ще успеем ли да го кажем на този космически кораб да тръгне? Тук искам и гласова команда. Хай! I'm... Select one of the following options. Help, radio. Help, voice control. Помощ! Искам да тръгна! Не ме разбра. Help! Искам да тръгна! For which radio function would you like help? Radio station, wave band, traffic announcement, or all functions? Абе, искам да ми помогнеш, нали, да в нас да напазаруваме. Traffic announcement on. Traffic announcement off. Мета, нищо не разбира, бе, човек. София! Sorry, there is no main destination entered yet. Абе, ти луда ли си, ма как София не знаеш, бе? Чакай. Бате! А! Отвори навига! Браво, гле! Глей на бате веднага пусна навигацията. 6 градуса е навън, в смисъл да те карам вече, не мога да се разправам с тебе. Пускам cancel. Радио. А, кенсъл, я, кенсъл. Тръгваме. Най-накрая! Гледай бе, не мога да е така да свирнеш бе. Трябва... Е, тук има бутон само. Мале, как плуваме, много е странно да знаете. Но е яко кефиме. Имаме 3 вида скоростни кутии. 5 степенна механична, 6 степенна механична е почти на всички и на дизели. И имаме 6 степенен автомат, който е война. Колата е по-скоро насочена към дългите пътувания и комфортни, луксозни. Не бе, наистина ме кефи. Малко те стресира масажа, че така отдолу ти мърда под задните части, нали, леко. Гръбчето така ти масажира. Като отвориш AutoBG-то, имат над 6 страници Ситроени, имат цени за всички между 8 и 28 000 лева. Така че, според джоба, може да си изберете какъв Ситроен и каква цепетичка искате. Това е положението. Това, което ще ви препоръчам за бензинови мотори, колегите съветват, че 1.6 турбо бил доста подходящ, защото имал сила, но аз бих взел 2000 кубика, 140 коня, за да е безпроблемен, но той ще е малко слаб. Ако ще пътувам надълго, бих взел V6 3000 бензин. Доста са рядки, но според мен 211 коня са чудесни за извънградско пътуване на бензин или на газ. Не забравяйте нещо много важно. Франсетата са известни със своите дизели. Моторите са здрави и надежни, с ремъци, обслужвате ли ги на време. Горе-долу, дори в Ситроен, дават цена от 900 лева да ви ги обслужат масла, филтри, автоматик. И дават 10 години гаранция, 10 години гаранция, не на километри, а 10 години гаранция дават на ремъците, че няма се скъса. Бре, тия Ситроен G.
Аз лично бих взел тази версия. 3 литра битурбо автоматик. Върви чудесно, но не забравяйте, че и 2000 дизел, и 2002 дизел въобще не са за подценяване. 160, 170, 200 коня са абсолютно достатъчни за този автомобил. Въобще не е тромав. Обаче излезнахме вече на гладкото и мисля да натисна спорт бутона, колата се снижава, дига, кляка и... След трета нещата се случва доста сериозно при този автомобил. Това, което ме впечатлява, в момента сме по магистралата, 130 км в час, все едно не се движиме. Жми градо и кукавицата кук! Е така е! Наистина, колата тук се намира в нейния мега комфорт. Единствено обаче, некой като те засече, бе, не може така да си удариш клаксона, да си го изпсуваш един път като хората. Те хората са направили да подадеш звукосигнал, да псуваш като ненормален. Има доста неравен път и сега какво ще направим? Ще го дигнем горе. Дигнахме колата високо горе, тя доста се втвърдява и става на камък. High position, max speed, 10 км в час. Но вози много твърдо, затова ще я пуснем едно надолу. И пак и да, max speed, 40 км в час вече. Вече колата не е толкова твърда на камък. Мале, кога са го имали това Citroen, тия от другите марки, немските, даже не са знали къде се намират. Пак е по-твърдичка, но това е за преминаване на препятствия. Заключение, това е семейен голям автомобил, който е насочен по-скоро за пътувания, не толкова за градско. Не че му е проблем градското, но в крайна сметка окачването предразполага за голям комфорт и лукс. Ако не сте карали, отидете, покарайте и тогава преценете дали това е вашия автомобил, защото е различен. Не забравяйте, че той е измислил уникалните окачвания, които всички други в момента копират и ползват или се приближават до него. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни bricka.com и auto.bg. Facebook, YouTube. Аз отивам да си карам Бора. Ти ли гръмна с пиратката, така я разлетя? Така, значи имаше мисия сега. Трябваше да направим... Не, бе, питам те после... само... Ме, нали трябва да има предистория? Да. Трябваше да направим експлозив C4, защото това е C5. Няво. После не кажа, че не съм искал да ти разкажа. Не съм аз, бе, човек, разбери. Бомбата го направи. Имахме мисия. Колегите се обадиха и трябваше да фърва. Пай се ще гръмне, Counter-Strike не си ли играл? Това не е такова нещо напред толкова буклук, кажи ми как става тази работа. Да, ама не е нормално. Магия, магия. Добре, другия път обещам, ще ги фърлям вътре, за да не дигам шум навънка. Толкова беше видел и датчик. Той падна след 30 секунди.